полагане на гофрирани тръби Прагма от полипропилен по вътрешен диаметър DNID-300. Първоначално изпълнителя подготвя изкупа с механизация. След като изкупа е подготвен, се обезопасява с крепеж. Изравнява се леглото на изкупа за ситна фракция 30 мм. Замерват се нивата на изкупа в началото и в края на изкупа съгласно проекта. Почиства се муфата на положената тръба от пясък и фракция. Сваля се новата тръба в изградения изкуп. Уплътнението на новата тръба се смазва с маска, която не трябва да е агресивна към гуменото съединение. С леко усилие новата тръба се вкарва в муфата на вече положената тръба. Правят се замервания за спаване на котите по проект на положената тръба. Посипва се ситна фракция 30 мм около тръбата и над нея до 30 см. С ръчна трамбовъчна машина се трамбова от двете страни на тръбата. Трамбоването трябва да постигне степен на уплътняване минимум 95% по проктор. След като е направено трамбоването около тръбата, се пристъпва към засипване с обратния насип. Изпълнителя загребва изкопаните земни маси от обратния насип и с кофата на багера го изсипва на височина не повече от 1 метър от трамбованата фракция. Положената земна маса се компактира с мини компактор, за да се постигне степен на уплътняване минимум 95% по проктор. Процедурата се повтаря до запълване на изкупа, като се цели постигане степен на уплътняване минимум 95% по проктор. На последния етап се полага едрата фракция, основата на пътното легло и се компактира с мини компактор или с по-голяма машина, за да се постигне степен на уплътняване минимум 95% по проктор.